За. Но искам да ви кажа, че имам основание да участвам в Ace of Base. Мога да ви покажа снимки, за да видите, че аз съм участвал в разни групи. Може ли пада? Ето вижте. В Beatles погледнете. Ето виждате. Да, да. Точно така. Нали ме разпознавате? Виждате? А, ето виждате, това е другата моя група. Зизи Топ. Я забийте Зизи Топ, бе. Ние свериме Зизи Топ. Само чуйте за какво става просто. Ние сме измислили. You must be beard in that case. Beard. Трябва да имаш брада. Имах. Но в интерес на истината, имиджа ми тук в България, ние сме дължни България, сега ни управлява правителство, което всички трябва да се обръснем. И па, сега се обръснах. Не може, сериозно ви говоря. И вас казвате ми да се бръснете. Значи вие живеете в различна от нашата страна. Бърдите тук. Само... Не, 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 точно така. При нас монасите имат бради. Аз не съм монах. А, ето виждате тук, виж погледете. Ето виждате. Виждате ме тук с коса, нали ме виждате? Защо съзирам някаква ирония пак у вас? Погледнете ме с коса, тук съм много по-слаб. След това започнах да дигам тежести и се промених. Тук сме с Анета, с... и с другите. Сме заедно. Ние сме измислили песни и на Абба. Евгений, не е ли така? Евгений, запейте, запейте, покажете какво можем ние. Можем на Абба песни. Виждате, че тия песни са наши, виждате. Виждате? Просто аз посочвам групата и тя засвирва веднага. Защо според вас? Защо? Да, и аз съм направила. С Бени. С Бени. Питахте ли Бени откъде е видял? Питахте ли Бени? Не. Не питахте Бени. Бени. Бени е кръст, идва в курорта Албена тук и още Бени много, имаме курорт много хубав на Черноморието. Какво гледаш от това лище? Нещо си гледаш от това лище. Тук това е пищов. Пищов? За какво ти е необходим на тези пищов? Огромен пищов. Can you do you want to sing along with me? Искате ли да пеете с мен? Не, не ми карай пак.